здравейте на 4 април с предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. Надяваме се, че ще бъде един успешен ден за вас. В днешното издание ви предлагаме среща с двама гости. В първата част Любомир Любенов, математик, учител по математика, организатор на математически състезания, който се завърна от поредното си пътешествие, свързано с математическите състезания. Във втората част Красимира Лекова-Василева, която ще ни разкаже как започна 12-тият маратон на четенето в Стара Загора. Тя е от библиотека Родина, основният организатор на поредния маратон в Стара Загора, така че останете с нас минутите до 10. Добър ден, Любомир Любенов. Добър ден. За света отново не е добър този ден. Съжалявам, че ще започнем с така съвсем кратка тема по повод атентата в Ленинград, в Петербург вече. Атентат, който като че ли пак отново повече хора не очакваха да се случи изненадващ, като че ли повече свикнахме да виждаме такива атентати в Западна Европа. Петербург до сега не е бил обект на атентати, за разлика от Москва, ако се върнем към Русия. Вие се връщате през Москва от това голямо пътешествие, но все пак имате контакти и в Русия, да кажем. Кога научихте всъщност и имахте ли познати, които да живеят там? Вчера сутринта на ранина трябваше да изпращам една работа на български ученик от Санкт-Петербургската олимпиада на професор Жуков. И аз нямах време да следя новините, но в края на деня в неговия профил се появи, че е спасен от атентата. Всъщност той беше написал нещо много кратко, което аз така и не разбрах и го попитах всъщност какво е станало. В шиговит тон той казва, имаше теракт в Санкт-Петербург и така за един ден всичко се променя. Сутринта говорихме за работата на Давид от Софийската математическа гимназия. В края на деня имаше вече друга история. Дори вече забравих да питам контестацията дали е уважена. То в такъв момент всичко става на заден. Да, естествено. Въобще някакси замлъкнах и в такъв случай човек не знае какво да си мисли всъщност. Какво да си мисли, че в този свят има и луди, които ни карат да страхуваме, които искат да ни накарат да страхуваме, които искат да вземат част от нашите ценности или пък да се решим от тях. Но аз смятам, че едва ли ще постигна тези цели, защото ние сме повече от тях и то значително повече. За сега, като че ли битката не е спечелена, или войната, да кажем, защото този тероризъм е всъщност една световна война, да кажем. По последни данни, 14 са вече загиналите в метрото в Санкт-Петербург. Над 50 са ранените, някои от които в много критично състояние. Виждам и чувам това, което гледах сутринта, че като сли хората в Санкт-Петербург, някакси са се така стегнали и са готови да противостоят на страха. Аз не мога да си представя в такава ситуация как се реагира и какво е общото настроение, но като чухте вашия колега, той как описваше атмосферата? Аз малко говорих с него, но по принцип да се върнем на това, което вие казахте. Да, ние не сме спечелили битката с тероризма, но не сме я загубили, защото аз имах възможност да мина през няколко летища по време на пътуването си и всички полети бяха пълни. Тоест, въпреки всичко, живота продължава. Хората не са спрели да пътуват. Хората не са спрели да пътуват. Да, аз този път не минах през Истанбул, минах през Москва. За по-сигурно, нали? За по-сигурно, но да. Каза се, че просто както казваме, на който каквото му е писано. Но така или иначе хората не са спрели да поддържат своя ритъм, този, който ние познаваме. Борбата с този невидим враг, мисля, че тя ще продължава. Така или иначе войната с тероризма не е спечелена, не е загубена и живота продължава. Да, въпросът е да има така силни лидери световни, които да знаят какво правят и да успеят да овладеят положението, защото този като че ли
Пътът е най-страшният, защото нещата са невидими, има някакъв, както казахте, луд или все още не знаем кой е бил, но така или иначе, дали ще е свързан с Ислямска държава, дали ще е свързан с някаква друга групировка, която или пък ще е просто... Но за сега става дума за терористичен акт, което означава, че е свързан с някои от групировките. Там още не е поета отговорността. Колко летища всъщност трябваше да изминат? София, Москва, Ташкент и Бухара. А сега в Фейсбук видях, че това е пътя на Куприната, така го наричате. Да, да, така. Такъв е пътя на Куприната. Така разбрах, да. Какъв е? Труден ли е? Дълъг ли е? Всъщност... Красив ли е? Пътя на Куприната е красив. Аз 3 години подред съм бил вече в Узбекистан. Първия път бях в Самарканд. Следващия път, втория път бях в Хива и сега в Бухара. Тоест за 3 години проходих част от този път на Куприната. Всъщност аз не отидох за да бъда по пътя на Куприната. Няма нужда. Още първия път бях особено впечатлен от историята на тази част на света. Която ние не познаваме почти, която, мисля си. Да. Даже въобще. Аз признавам, че просто от лъишки изглеждах там, когато разбрах за какво ли не още. Там, ако може няколко неща да ни разкажеш сега за тази Узбекистан. Аз не съм много специалист по тези неща, но примерно аз... Ще говорим за математика, там ще да, си много силен. Въпросът е какво видя, как се усети, как живеят тези хора, какви са? Първият път се изумих от това, което е направил Улугбек, астронома. Уникални неща в астрономията, нещо, което се потвърждава много по-късно. Тези открития на този самаркандски учен, който е потомък на Тимур, владетеля на много земи, на Мир Тимур. Това беше първото. Второ, в Хива, това беше Самарканд. На следващата година в Хива. Хива ми беше като приказка, нещо като Ерусалим. Нещо като Ерусалим. Същото чувство в Ерусалим имах, като е в Хива. Там пък е мястото на Мохамед Ал-Хорезми, създателя на много математически трактати и всъщност на него име е кръстено понятието алгоритъм, т.е. понятието алгебра, алгоритъм, Ал-Хорезми. Не знаех това, да. Да. След това видях така нещо, което също ме впечатли. Попитах в Бухара, Умар Хаям бил ли е тук? Да, бил е в Бухара. Тоест три имена, които не се нуждаят от представяне и въобще нещо, което след това ми помогна по друг начин да усетя развитието на узбекските деца в годините, в които аз работя с тях. Това е някаква източна приказка ли изглежда или си има? И си е приказка и една реалност, която съществува, която ние не забелязваме, но тя съществува. Те са тя... много хора там, доколкото знам, населението е доста... Населението 28 милиона, като голяма част, може би половината от населението на Узбекистан живее в Ферганската долина. Всъщност Фируза, нашия домакин, разказва, че остана ми да видя от Узбекистан и Ферганската долина, но там трябва да се ходи в края на август. И така. Едно... Те са мюсюлмани са в Узбекистан? Мюсюлмани, да, мюсюлмани. Усеща ли се някакво напрежение там, да кажем, ако разберат, че си християнин или че си от западния свят, така наречен, как се държат? Всичко е много, много добре. Аз нямах никакви проблеми в комуникацията и в това ценности, които те представят. Не човек разбира за отсрещния като процес на дълги разговори.
Аз имах един спомен, това беше 2014 година, когато трябваше да направя отбор на, от различни страни за финала, футболния финал в Несебър. И тогава трябваше да направя в един отбор представители на Узбекистан и Азербайджан. И тогава все пак трябваше да попитам колегите от Баку и от Ташкент дали са съгласни на такова нещо. И тогава Фируза ми каза, че ние, Любомира, ние сме един много толерантен народ. И аз вече се убедих в това, което тя каза тогава, 2014 година, юли месец в Несебър. Нивото на образование какво е, на култура въобще, на цивилизацията? Всъщност аз бях в едно от най-хубавите училища на Ташкент. Училището, което е събира най-талантливите деца. Там обстановката е уникална. Доскоро смятах, че ние на територията на Стара Загора имаме такова училище, но там е класи над това. Като за да се направи това училище, собствениците са ходили много пъти в Европа, за да почерпят от нашия опит. Всъщност ти са направили едно училище на бъдещето. Аз колкото разбрах, има... Аз донесох някакви снимки. Можем да ги пуснем, да, ето виждаме в момента там на монитора, можем да видим. Да, това е училището? Това е училището, да. Това е училището Лидер, се казва. В Ташкент. В него учат много талантливи деца. Вътре? Ние имахме две прояви там. Това са награждането на децата от Актау, Казахстан. Значи започваме Ваня Димова, аз и Алия Ербулаевна от Алма-Ата. Това е награждаването на пролетния кръг на Математика без граници в Ташкент. Да, страхотни са деца, да, и децата. Е. Така, ето вече това е обстановката по време на занятията. Тук има малко повече столове, защото залата беше пълна. И така... Което говори за голям интерес. Да, това са децата от втори клас. Много приятни дечица, с много така хъс работеха. Това е класна стая ли? Да, това е класна стая. Малко повече столове има, отколкото е необходимото. Много добре изглежда. Да, не, там е уникално нещо. Аз такова нещо в България не съм виждал всъщност на практика. И това се строи от 2015 година. Нямаше тази сграда. Вече след година вече имаше. И наистина е нещо много впечатляващо. Условията са отлични, казваш. Условията са отлични. Колегите са много работливи. Те работят по цял ден. И мен ме накараха да работя по цял ден. Какво значи по цял ден? Започваха в 9 часа сутринта и до 18 часа, 9 часа. Всъщност с една малка почивка на обяд трябваше да стоя до дъската. Малко съм отвикнал, но така или иначе, все пак изтраях 4 дни по 10 часа, 40 часа направих, почти норматива на български учител за месеци нещо. Да, за месеци, да. Точно така. Да. Не, 18 часа е седмичния норматив, значи 2 седмици. Как се справят? Какви са децата там по отношение на математика? Много израснаха. Първия път, и това се вижда вече от резултатите им на не само в директната комуникация, но и на състезанията. В началото те така не бяха много. Не бяха адаптирани към това, което правим, но сега те са не само вече шампиони на нашите състезания, които ние го правим, но и са на. Има златни медали от Сингапурската олимпиада, което наистина е голям атестат за вече добра работа. Изключително добра работа. И интересното е, че през цялото време, освен децата, в залата бяха и учителите. И всъщност и те искаха да разберат какво всъщност работя, как ние работим. И което е впечатляващо, че след всяко занятие, винаги няма да престана да се учудвам, всички деца едно по едно идваха при мен и ми казаха благодаря за урок. Това е много голямо. Изключително. Не пропускаха. Нещо, което първия път забелязах нашия представител на Евровизия Кристиан Костов, който очевидно е възпитаник на този начин на общуване. След всяко негово изпълнение той отиваше и благодареше на хората, които съпровода, които правих, музикалния съпровод. Това видях и в Ташкент с децата. Едно уникално възпитание. Човек се чувства много добре. Тези хора очевидно
сред висшите им ценности и образованието. Има ли такова? Имаше ли да, такова усещане? Да, да. И те ни представят да твърдят, че парите, които се влагат в образование, те се връщат многократно. Да, веднага преход правят към това, дали през това време и преди имаш вече някаква по-ясна представа за това, каква е държавната политика в сферата на образованието. Държавната политика, толерират се. Образованието просто е... Реформи правят ли се? По отношение на реформите, аз не достигнах до там, но така или иначе те са много отворена, една много отворена система, която е готова да поеме от всичко положително, което се случва. Те гледат на всичко. Независимо, дори да е минусово, те извличат поука от всяко нещо. Всъщност това е един народ с традиции. Традиции, които започват много отдавна, които не са прекъсвали, за които ние не знаем. Не знаем, да, и си, понеже нали, невежеството е такова, че е малко високомерно и си мислим, че ние сме много по-развити от тях. Да, ние... Така излиза. Имаме самочувствие, което не е лошо. А те самите, по каква система се учи математика там? По същата ли? Прилича ли на български програми? Да, нашата система, също това е част от руската образователна система, като разположение на материала по математика, с малки изключения, там имаме, примерно, леко закъсняне по отношение на дробите, по отношение на геометричните тела. Но така или иначе, ние имаме една програма, която пасва и на състезанието, което правим, тъй като все пак трябваше да адаптираме в 28 страни програмата. С програмата съвпада. По-впечатляващото е, че те много много напредват, изключително. На какво се дължи това? Вероятно това е заложено в тях. Може би... нямам идея. Но така или иначе резултати са на лице. И... Какво? Специално тези деца, които се интересуват от математика и които ти си срещал и си награждавал, става ли дума какво искат да правят? За какво си мечтаят? За какво учат? Все още не, но аз, тъй като имам познати, които в предишни състезания вече са реализирани в живота, по различен начин са реализирали в науката, и то не само в своите страни. Предвид казахите, с които съм контактувал още в края на 90-те години, вече те са големи специалисти, примерно занимават се с много авангардни технологии, и то не само в Казахстан, но в Русия, в Съединените щати. Така че, както казваме, математиката не е само нужна на математиците, тя е нужна на всички, и по отношение на изработването на една или друга стратегия. И дори много често се шегувах сега и в Узбекистан, като бях, винаги когато решахме една задача, ние решахме по различни начини и най-накрая трябваше да се обърнем, да погледнем назад и да си кажем кое е решение най-красиво. И обикновено ние, българите, се шегуваме с това, че това е приема на румънците. Румънците считат, че една задача е решена, ако е решена по всички възможни начини, след което трябва да кажем, че кой от начините е най-красив или най-добър. Или това са условни понятия, но то е като шега върви. При всички случаи проблема със съществуването и единствеността на каквото и да било, дори на решението на една математическа задача, стои на дневен ред непрекъснато. Абсолютно, много добре казано. А какво можеш да кажеш за твоите колеги, учителите там? Те как се чувстват, как се развиват? Моите колеги, всъщност, те също са много добри специалисти. Аз дори имам един спомен от второто ми пътуване и трябваше да решаваме една задачка, и така аз фриволно казах: тук има една формула на Хаскара, която аз съм забравил. Нали, всъщност аз не съм я забравил, но то такъв е начин. Все пак трябва да активираме децата, първо да се наострят сетивата, и тогава един колега от Узбекистан каза: но аз се помня, излезе и написа. Да, така че колегите са много добри специалисти и въобще
степен на удовлетвореност от това, което работят? Ами, да, всъщност, все пак в това училище, където аз бях, всъщност там има особен подбор, така че не мога да кажа да, всички. Да, то не е типичното училище, очевидно. Не е типичното училище, но за сметка на това е едно училище на бъдещето. Чудесно, да, и то да. В Узбекистан. Ами, държава не. С какво казват и с тоталитарен режим? Не, не бих казал, просто там дисциплината е на много високо равнище. Аз винаги питам, има ли престъпност тук? Не, няма никаква престъпност. Няма престъпност? Не. Може да ходиш спокойно, да, абсолютно, не те абсолютно, притесняват. Абсолютно. Тоест, ние ни познаваме като чели. А сега, от тук нататък, какво предстои? След много неща. Това дълго пътешествие там? Да. Малко се това забавихме. Последно ли ще бъде или поредното? Ми не знам. Сега аз чувствам много изморен, защото първо ние не сме спирали да работим. Преди да тръгнем за Узбекистан, правихме Санкт-Петербургската олимпиада в Стара Загора. Сега в събота ни предстои първия кръг на Сингапурско-азиатската училищна олимпиада. Това го правим за четвърта година в България. Това състезание ще се прави в Стара Загора, в София и в Варна. И мисля, че в ПМГ Бургас ще направим също състезание, но все още с колегите доуточняваме нещата, защото степен на коректност трябва да декларираме пред сингапурските организатори. Това е първото. След това ни предстоят, вече започват финалите. Първият финал ще бъде в Несебър, Математика без граници. Там ще има приятни изненади, защото след три издания вече нещата добиха реалните си измерения. Деца, като започнем от Китай до Мексико, ще участват, 14 страни ще участват на този финал в България, в Несебър. След което започва, има два финала. Единият финал в Сингапурско-азиатската олимпиада, тя е на 14-17 юли в Сингапур. По същото време в Хо Ши Мин във Виетнам също ще има такава проява, като за проявата в Хо Ши Мин и следващата проява в Куала Лумпур, финала на азиатската олимпиада, допуск е спечелването на поне един златен медал на Математика без граница, състезанието, което аз организирам. Тоест успяхме да получим доверието на организаторите от САЩ и Индонезия, всъщност организират финала в Хо Ши Мин, а в Куала Лумпур, Хонг-Конг, където вече присъствието ни е осезаемо. Надявам се да се отпочинем добре и да съберем българските участници, за да могат те да представят достойно българската школа, която е много добра. Все и още, винаги да. Хората много се учудват, дори и в Узбекистан казаха, но вашите в Сингапур се взеха всичките златни медали. Еми да, взехме ги. Просто сме добри. Кои ще бъдат участниците в Стара Загора сега? В Стара Загора ще дойдат деца от Пловдив, Велико Търново, Габрово, Казанлък, Хасково, Стара Загора, естествено. Това са деца, които знаят. Това са много талантливи деца. Стремежа е да попаднат в финала на Сингапурската олимпиада, 13-17 юли в Сингапур. И така, стъпка по стъпка. Значи следва от тук Сингапур. Да, първо не Север. Да, Несебър, сега Сингапур, след това първия финал е в Несебър. От Стара Загора колко са участниците? Ами все още сме на ниво последен етап и получаването на квоти. Квотите са, финалът в Несебър се затваря на 1000 участници. От 17 000 всъщност 1000 се допускат. Финала в Сингапур ще бъде 500, в Хо Ши Мин също, в Куала Лумпур на 700 участници. Там филтър е много по-голям. Но това е. Тези, които миналата година обраха медалите в Сингапур, ще участват? Ами да, те са готови вече, само че вече като спечелиха златен медал в Сингапур, вече не ги вълнува като че ли. Те това вече това да, са го превзели, да. И доколкото виждам децата от Пловдив, които спечелиха златни медали в Сингапур, сега са се насочили към златните медали в Хо Ши Мин. Това е вече по-голямата лета взима. Не, една и съща е, но това е различна проява, различна конкуренция въобще. Колко души от България се занимават с тази организация, освен теб? Много са. Много ли са? Да. Специално за състоянието сега, тъй като в момента сме на ниво издаване сертификати, имаме 400 учители по математика, които
се занимавали с това през годината. Което въобще не е малко. Абсолютно впечатляващо. Защото там, където, примерно, има едно населено място, се появи един човек и този човек по едно стечение на обстоятелствата отиде в друго населено място, вече там не се развива този. И всичко е до човека. И аз винаги съм казал, че не, проблема е, че имаме два начина на информиране. Един е чрез родителите, другия е чрез учителите. Много важен фактор е учителя в случая. Много важен е фактор е учителя и поради това, че те са способни да подготвят децата по този добър начин. Такива центрове има в много населени места в България и се работи много упорито. Да. И тук пак да напомним на зрителите, че става въпрос за едни деца, които имат изявени способности и талант в областта на математиката. Да, не говорим за така масовите деца в българското училище. Да, но... Има такива деца. Нашата цел е... Да, има. Има и те не са единични случаи. Но нашата цел е колкото си може повече деца да ги приобщим към магията на математиката. Но очевидно успявате. Още повече, че там и обмена с... И общуването с другите им... С ученици от другите страни, да кажем, от едни светове, които те не познават, е важен. Да, да. Чисто за, така, за изграждане на личността им и на мирогледа. Добре е да видиш китайците как са строени преди Олимпиадата и какво правят след това, да видиш филипинците също. Места, които човек... Китайците какво значи строени? Буквалния смисъл. Буквалния смисъл. Те са... Просто те са като машинки, според мен, някакви такива. Аз последния път също казах и за филипинците. Аз казвам, те са като подвижни калкулатори. Те са невероятни. Въобще, там, като си говорим с колегите, те казват, но те от самото начало, ще като се родят, почват да се борят. При тях, за да изплуваш на повърхността, си иска много труд. Има ли разлика в начина, по който децата изразяват радостта си? По-различен е. Поне на мен така ми се струва. От нашите деца? Да, по-различен е. Може би, тъй като все пак и езиковата бариера съществува, все пак ние контактуваме на руски език. Да, но децата не учат руски вече в България. В България не, докато в Узбекистан учат руски език, така че те са били бивша република, но въпреки това... Какво ти, с какво усещаме си след това накрая? Въпреки трудните преходи? Много, не, трудните преходи, това е отегенето. Но така ли, че това се забравя в един момент? Аз първото ми пътуване до Казахстан беше 88-ма година. И тогава нямаше такива системи. Отиваш на Домодедово и не е ясно дали ще дадат билет за следващия полет. Като на автобус. Да, и тогава трябваше да стои една цяла нощ на Домодедово, за да осигуря, а пък българчетата бяха в един московски, в Москва бяха разположени. И трябваше да намерим първо полета и след това да хванем метрото, да отидем да им кажем и лати сега. Така, много беше трудно. Сега вече няма такова нещо. Така че трудно е пътуването, тогава го приемахме лесно, сега не. Иначе усещането е неописуемо. Първо докосва се до една друга страна, до нещо, което... Докосва се до една друга история, една друга магия, която не знам, не мога да я кажа каква е тя. Отиваш, виждаш, тя влиза в теб по някакъв начин и в крайна сметка остава едно добро чувство. И ме питат накрая, какво ти хареса? Самарканд, Бухара или Хива? Еми, как да ги подредя? То насякъде си имаше своето очарование. Отговоря по някакъв всичко, начин. Да. Ти не можеш да кажеш, тук това е на първо място, това е на второ място, това е на трето място. Да, харесва ми блясъка на Самарканд. Харесва ми. Харесва ми Хива, приказката Хива, но харесва ми и Бухара. Въобще не мога да ги по някакъв начин. И най-вече ми харесва отношението, което през цялото време демонстрираха нашите домакини от Узбекистан, защото те ни оставяха ни минутка така сами. През цялото време ние бяхме съпровождени, на нас ни беше обяснявано. Аз имах малко време за обяснение, защото трябваше да изкарам 40 часа. Приложение, да, че си бил в затворен да, 40 часа. Но то пък ми носи друго нещо. Аз видях пък децата им. Видях как възприемат една или друга задача. И то деца от първи до 12 клас.
Така че имах контактите на всички възрастови нива. И когато те, дори имахме една вечера с един узбекски професор, сейзмолог, и той разказваше, сина му е в пети клас, и той ми разказваше, ама ние вечерта, казвам, много се смехме на една ваша задача. Задачата е следната. Четири деца имат 14 балона. Колко най-много балони имат двете деца с най-малко балони? Е, сега направо тук, за пореден път аз оставам. Да, 14 балони имат деца. Имат различен брой балони. Всяко дете има поне един балон. И ги разделяме на двойки. И търсим най-многото балони на децата с най-малкото балони на двете деца. И всъщност тя е като една... Много. Най-меншия, най-большия. Да. И така. И какво стана? Какъв е отговора? Все пак някой, който е тръгнал да я решава. Ние решихме задачата, но тя беше, като формулировка, беше много, много експресивна. Много интересна. Тя игра на думи е вкарана. Да, игра на думи, да. И разиграхме в различни ситуации. Хайде да реши тази задача, за хората децата, ще седат. Нека си я решават. 14, какво беше деца? Не. Имаме 4 деца. 4 деца, 14 балона. Има поне по един балон. И така, разделяме ги на двойки. Примерно, две момичета и две момчета. Предполагаме, че момичета имат най-малко балони. Колко най-много балони имат момичетата, които имат най-малко балони? Айде, сега решавайте тази задача днес за домашно. Тук няма да... Това да ясно, че няма как не, да... Не, трябва... Интересно е. Наистина, да, много е интересна, забавна. Но децата се прибират вкъщи и започват да говорят за това, което... И всъщност ние на тази среща с този узбекски професор сейзмолог си говорихме точно за това възприятието на Кемал от занятието. На Кемал е сина му. Добре, много ти благодаря за това, че ни разказа това преживяване изключително в едни страни, които ни е един свят по-скоро, който ние не познаваме. Но изглежда различен и оптимистичен, не знам. Има някакъв оптимизъм. За мен има оптимизъм, защото в този свят. Все пак ние трябва да бъдем посланниците. Добре. На моста, който трябва да ни свързва. За да не загубим войната. За да не загубим също войната. Така. Благодаря за участието на Любомир Любенов. Сега рекламите и отново ставаме на тема образование и така култура, защото ще си говорим за започнали в Стара Загора 12-ти маратон на четенето. Първо си говорихме за математика, сега ще минем към четенето. Две базисни неща, които много често забравяме преди да направим каквото и да било, но се оказва, че оттам тръгва всичко. Очакваме Краси Лекова след малко. Thank you.